Шумен и паметникът. Това е безкрайна тема. Като всяко голямо, с главно Г нещо, паметникът, създатели на българската държава, предизвиква нееднозначни реакции и коментари. От създаването си до ден днешен. Той, паметникът, отдавна е част от градския фолклор на Шумен. Той е повод за изблици на домашни патриотични чувства, понеже наднича в прозорците на почти всяко жилище в града. Паметникът е някак личен. Той се е превърнал в част от семейството. Казват, че се виждал от около 40 км. Значи, от 40 км разстояние, щом той се покаже на хоризонта, сърцата на шуменци почват да тупат учестено. Точно поради тази сърдечна, почти интимна връзка. Той е доказателство, че сме тук и че съществуваме. И според мене, намирането на това място на Илчо Беер за този мемориал е едно от най-добрите постижения като локация за такова мемориално изкуство. Самото му изграждане промени структурата на град Шумен, защото се появи една перпендикулярна ос от паметника по стъпалата надолу до драматичния театър. Той вкара реално парка Шуменско плато в града. Малко са градовете в България, които могат да си позволят лукса да имат гора в центъра. Само след 10 минути човек е в гората. Сутрин, докато градът пие кафето си, поглежда към монумента. Там си е. Живи сме, мислят тези, които вървят по безкрайната главна улица. Усещане за сигурност. Навярно, това е нещото, което най-силно внушава монументът, създатели на българската държава. Всъщност, паметникът едва навлиза в зрялата човешка възраст. Идеята за него е покълнала в обществото от културни дейци, съставляващи близкия кръг на Людмила Живкова в края на 70-те. Грандиозност, внушителност. Това са нещата, които очаквала тогавашната министърка на културата от проектите, свързани с честванията на 1300 годишнията на България. Апропо, по това време тя съвсем сериозно твърдяла, че до края на 20 век половината свят ще говори и ще пише на български. Но, за разлика от тази нейна мечта, мечтата за множеството паметници по българските земи била реализирана. През 1978 година партийното ръководство обявява национален конкурс за най-големия монумент на Балканите и в Европа, който да бъде логичният завършек на общонационалните тържества по повод 1300 годишнината. В състезанието се включват 20 колектива от най-известните по това време архитекти, скулптори и художници. След множество перипетии, проектът на професор Крум Дамянов се откъсва от останалите и стига до финала като победител. Не ме пътиха първо там, нямам инструмент, една година ми остава, има три фигури, които са за мен е неизвестно какво ще стане. Обаче се оказва, че комбината достави тия инструменти, пневматични там, перфоратори, пистолети и така нататък. Набрахме още няколко работника. Групата беше около 12-13 човека, трите фигури и завърших пръв монтажа си в целия паметник. Аз се гордея с това паметник и с това, че съм бил участник в изграждането. Тогава с Крум Дамянов и Иван Славов. Ние ходехме в ателието му, разрязахме макета на парчета и още тогава го видяхме, че той е малко по-различен от
натурализма. Той е малко по съвременен вид, предаден на проекта, но в такъв голям мащаб нямаше как да бъде изпълнено, да бъде направено натурално. Който не е виждал макета, не можеше да си го представи в завършен вид, но се усещаше, че става нещо велико. Строително-монтажният комбинат тук в Шумен направиха голяма площадка, на която караха гранитните блокове от гара Мезра. Не един каменоделец, започнаха по гипсовите модели, които бяха предварително подготвени, да извайват гранитните фигури в окончателния им вид. Също, успоредо с това, вдигаха се огромни бетонни тела, тяло едно, на което е лъва е високо 50 метра. Скеля от земята до небето, дето се казва. Време, еуфорията около предстоящото честване добива феноменални размери. В много училища всяка сутрин учениците тичат крос 1300 метра. В завода за изолирани проводници в Смолян работниците са приканвани да постигнат 1300 лева от икономия на материали. С други думи, настъпва общонароден кипеш. Това време разбирането и модерното изкуство, нали, абстрактното изкуство, стоеше в същността на това изкуство структурната, кристалната решетка. Кристалната решетка реално тръгва от един куб. Х, Y и Z, нали, три оси, равнопоставени куб и реално цялата вече тази структура набъбва, но с този принцип. И вица е следния. Философствайки така и размишлявайки върху принципите на тогавашното разбиране за модерното изкуство, Пенчо Ковадински, говорейки в Политбюро за модерното изкуство, казва: другари, трябва да знаете, че в основата на, както в основата на природата стои кристалната шепка и куба, така и в модерното изкуство това е така. И трябва да веднъж завинаги да разберете, че всичко почва от куб, Кубадински. Неговите думи бе точно на место, или на майтап, или ако не си сбъркал нещо, да са сериозни. Имах възможността пролетта на 82-а година да видя Пенчо Кубадински, който е бил ръководител на целия обект, как така настоятелно казваше на скулптура, че трябва да се направи нещо, да ни изглеждат хановете като миньори с лампички, пердишки миньори. За Борис каза: Круме, какво се е надвесил той като някакво софийски балкон? Аспарух не му хареса главата. Буквално думите на Пенчо Ковадински бяха такива: ти как се е представяща с работа, той младежкото лице, той момче да създава държава. Тази глава Крум беше бесен. Вика, може да направим друга глава, може да направим. Ние затова правим, ако кажеш, ще го направим това нещо. Аз работех тук в Мездра, беше ми бригадата цеха и тук дойдохме за две седмици, направихме главата. Една вечер, така както ви казах преди малко, се събираме долу в кафенето. Викаме, моли сменим главата тази вечер. Викаме, има карниз, карнизта е тук, няма проблеми. От чашката долу отиваме горе, ние с него и още едно момче при мене, вадим на глава, слагаме тая, съсичите му скоби там, както се трябва да бъде монтирана и се разотидохме. И на другата сутрин
ние си знаем, че сме, но другите идват и казват, тук некой е пипал, как така стана, че ние нищо не знаем. То не беше кога да се разпространяват тия неща, то ще се види реално късно. Та това беше не проблем на Аспарух. Ето е първата глава, виж, погледнете динамиката каква е. Тот е замисъла, на него беше безкрайно неприятно. Безумно и безкрайно неприятно. И главата лятото на 82-та на Аспарух беше една нощ отрязана и му поставиха нова. И тая старата глава на втория ден изчезна. И никой не знае, и никой не каза къде е. Нека да отдадем почет на Иван Славов. Иван Славов работеше тук по Симеоновата композиция. Той е човек с друга ръка, друг почерк, но много интересен. Това е друга епоха, нали? По-различно от езичеството. Вече всичко, деталите са по-изчистени. Виждате по-голяма красота, но не случайно е Златния век на България. Достойни скулптори на България. Те бяха свикнали да видят на снимка в различен мащаб, в различна перспектива това, което правят като макет. Но тези, които и допълнително работиха с тях, каменоделците, те са хора, които наистина оставиха следа с ръката си в България. Материалите ги караха от кариера Бъзговец. И си спомням тогава, когато докараха камъка, в който трябваше да бъде изпълнена челюстта на лъва. Аз съм я правил челюстта на лъва и камъка беше много голям. Когато крана го повдигна, измери 52 тона. И ние, докато работехме през това време, значи толкова материал е свален от този камък, че когато крана го измери, трябваше да бъде измерен, за да види дали ще го повдигне коло крана там в Шумен. 16 тона и половина. От 52, 16 и половина тия ръце. Малко беше сложничко така, но се справихме. Въто се занимаваше с хановете, а ние с цар Симеон и лъва. Войниците се работиха в Шумен, Борис се работи в Шумен. Успоредно с това, пак там в строително-монтажния комбинат се редяха и мозайките. Имаме тук половин декар мозайки, нещо нечувано и невиждано. Да, на панели се правеше, които вече на място на самата композиция ги монтираха. И започва да се виждат пълни им блясък. При монтирането на последната мозайка, тази, която е известна като Златния век, вземат участие 20 студента и един от тях е много талантливият Иво Генчовски. Звънят по телефона в секцията тук и казват, че трябва да се продаде нещо на Иво. Той в този момент е на скеле, в най-високата част на третото пано и работи по монтирането на образа на Кирил и Методи. Казват му, че му се е родил син. Това е август 81-а година. И той вади от джоба си едно камъче, което е предварително приготвено. Имало е две, имало е и розово камъче. Сваля част от украсата на мозайката и в брадата на Константин Кирил Философ се слага това зелено-синьо камъче, защото то в различните части на деня изглежда по различен начин. Вижда се с просто око, можем всички, които посещават паметника, да знаят, че едно момче, родено през 81-а година, се казва Кирил и всъщност начина баща му да отбележи този тържествен и важен за него момент е чрез този жест. По принцип тази конструкция, архитектурната от тези 8 бетонни тела, които са под различен ъгъл и се събират в една точно определена точка, ако се погледне отгоре, си прилича точно на циркус или на катедрален храм. Това е всъщност описано в някои от публикациите, които са свързани с историята на паметника. Най-вероятно това е била и идеята, първоначалната. Единствената, всъщност, по-особена част е, че мозайките не гледат на изток, но няма значение. Те са действително като трептих,
и образите им са повлияни от византийското църковно изкуство. Та можем спокойно да кажем, че изпълняват, да оформят паметника като един храм. Автори на мозайките са Владислав Паскалев и Симеон Венов, като всеки един от тях се занимава с различна част, фигурална част и от буквена част. Буквената част е на Владислав Паскалев. Симеон Венов е автор на образите. Всичко беше заедно и нямаше събота, нямаше неделя, няма вятър, няма слънце, сняг, всичко това се работеше. Майтапили сме се от тия силни ветрове там. Изпуснах си чука и само го изгледах как отиде надолу и след това го намерихме на 30 метра от паметник. Значи представяш си къв вятър е. Там се движихме така, като се държиме за тръбите на скелет. Бях получил звание фотограф-художник, но то е за артистична фотография. А пък тук става въпрос за нещо далеч по-сериозно, защото има много динамика, много събитие, много дейност, много действия и се снима репортажно, което е по-сладко. Продължение на месеците си там са в екшена. Прифърча сняг, кал, ступ и тези блаже, вижи като богатири, почнаха да ме подумват, абе, ти правиш снимки и някога ще видим ли снимки. Това е не един човек ми го каза и аз започнах да нося снимките, които изкопирах и те понякъде по такова тесте снимки съм правил по цяла нощ. И всички се накупчваха около мене и тъй започваше моя работен ден. Вече в по-напреднал стадий очаквах да видя самото изкуство как ще се разположи там вътре в интериора. Най-сложното беше монтажа на тия елементи. Но докато Симеон там можеше да се връзват камъните и малко по-спокойно да се работи, но на лъва там както бяха полирани и много беше трудно за изпълнение и за монтаж. Лапата на лъва, аз там съм участвал в лапата и челюстта на лъва. Лапата беше толкова гладка и яйцевидна, че трябваше да пробиваме едни дупки и правихме, ние му казваме, цилиндрични клинове с фасонни прокладки. Дупката се разширява отдолу, карва се едно желязо с едни железни прокладки, такива фасонни, и като започне да вдига крана, те прибират и затварят и така е вдигано това нещо на кантар. Иначе не може да се върже. Трудно. Хлъзгаво. Радвам се, че нямаше лоши последствия за никого и всичко мина така, както трябва. В един момент Слави Николов, началника на строежа, вика Стоянчо, ела тук, в фургона, неговата канцелария във фургона. Аз викам, Боже, всяко стана. Вика, ти и тъй, вече ясно, че си от нашите, ами да ти дам един пропуск, че милиционерите нещо мърморят. И ми дари пропуск и пропуска е тук. За мен беше щастие, защото аз нямам никаква акредитация. Ами юноша бледен там и изведнъж ми дават на мен пропуск да влизам в паметника. Бях много щастлив бях. Да. За мен най-яркият и най-важният момент беше, когато го завършихме. Че ми олекна. Вие шумналите, първоначално малко реагирахте, но после приехте всичко. И с авторите станахме приятели.
и много неща научих от там. Не само от историята, но и от занаята. Те научиха от мен, аз научих от тях. Просто след среща с такива мъже не може да си позволиш непостоянство, мързел, разточителство на време. Последната година, годината на откриването, съм си позволявал един ден да не се качвам горе, за да мога да проявя филмите. Тогава нямаше цифрова фотография. Трябваше да се проявят филмите, да се копират снимките, защото горе вече всички започнаха да чакат какви снимки ще донеса. Би могло да се каже, че всъщност строителството на паметника преминава през два етапа. Първият, основният етап е с начало месец август 79 година и тържествено откриване на 28 ноември 81 година, 22 работни месеца. Седмица преди да бъде открит паметника, аз пожах да го видя. Тази настилка, която виждате, още не беше поставена. Павето не беше довършено. При откриването на паметника, цялата суматоха, която се сети, че му трябва пропуск горе да ходи, да снима и да се движи нагоре. Пък не всички милиционери бяха от Шумен. Имаше доста от София. И назад, без пропуск. Тогава ние имахме възможност, нали, и да присъстваме на откриването. Защо се налага по оформяне? Има забележки относно художественото изпълнение на някои от елементите на паметника. Това води до смяна първо на главата на Спарух. Втори елемент, който е минал през реконструкция, е лъва. Така наречената лястовица, това, което приеме като втори етап, опашката отзад. От западна страна на паметника. И в този втори, така наречен етап, аз бих казала до украсителен етап, са добавени част от тези плочи, надписите над опашката на коня и украсителните елементи върху дрехата на Борис. Когато беше пуснат, да го наречем в експлоатация, той беше за мен много по-силен. Той нямаше излишни детайли, той беше много по-суров, много по-така емоционален за мен като внушение, защото кой е виждал истински Хан Аспарух? Нито има фотографии, нито нищо. Да, нямаше много надписи, нямаше много такива детайли, орнаменти, нали, които после ги сложиха с цел да се подобри информационната наситеност на мемориала. Посетителският център беше от важно естество, за да може, идвайки особено групово посещение, да бъде заредена, дет се казва, групата, хората, с една предварителна информация, за да могат бързо да разчитат мемориала. След това, според мене, постепенно хората бяха вече в интернет поколение, бяха вече доста информирани. А и сега, който идва на мемориала, той винаги има предварителна информация. Много по-лесно вече е посещението на Шуменския паметник. Той си е мост между няколко епохи, които не могат да не се свързват. Това е една история на държавата и може би това е най-важното, че именно този паметник дава началото на едно ниво европейско, което други страни не могат да се похвалят. Всички, които идваха от това време до ден днескашен, почти не съм чул дума срещу художественото решение. Особено на времето, когато идваха поляци, ГДР, туристи, руснаци, те бяха възхитени от това паметник, тъй като при тях това мемориално изкуство е по друг начин. Той изпревари времето си като стилистика, като художествен продукт. Той изпревари времето си. Той отразява едно време много динамично в нашата история и в така наречения социалистически реализъм той беше
да не кажа номер едно, но самолетоносача на тогавашното пластично изкуство. Оценявам го като едно увековечаване на България. Както разбрахте, паметникът, създатели на българската държава, е много повече от монументална комбинация от бетон и гранит. Можете да видите силуета му татуиран върху ръце и глезени. Рокерите го превърнаха в лого на своите фестивали. До паметника се правят сватби, играят се хора. Дори да не го съзнават, шуменци не могат без своя паметник. В Шумен много добре ни приемаха. И самите хора, и тия бригади, които идваха горе от града да работят, много се грижиха за нас. И с храна, и с така. Така че Шумен е най-познатия град в България. Аз се радвам, че съм участвал в такива обекти, да се гордеят не само моите деца, но и всички българи. Да, той беше в резултат на стратегията и идеологията на тогавашната комунистическа партия да създаде едно патриотично възпитание в младите хора и да ни каже колко сме велики и колко наистина сме играли важна историческа роля на Балканския полуостров. Крум Дамянов, Иван Славов, скулптор, съавтор, Владо Игнатов, Владимир Игнатовски, съавтор, скулптор, архитекта на паметника и моя мус. Единствената снимка, на която тия четиримата ги имаме на място. Общото между всички нас е само миналото. Поставени на едни основи, поставени общо взето пред едни и същи проблеми, проблеми за в бъдещето. Но миналото ни е общо и мисля, че да, обединяване. Едни хора го възприемат, други не. Но не това е най-важното. Важно е това, което е оставено за поколение. Той е градският шовинистичен гъдъл. Той е нещото, което показват на гостите си. Той е променил и променя съдби. Той е там, горе. Най-високо и над всичко. Thank you.